Плазма и Плазмакс. Ферментирал продукт от водорасли под формата на хидрогел и суха лиофилизирана форма. Все още ли купувате по-отделно витамини, минерали и други рекламирани от медиите модерни вещества? Знаете ли, че ламинария и фукус са кралската двойка в света на хранителните вещества, от които се нуждаете? Всички те се намират в състава на тези водорасли, но вашето тяло не може да си ги набави и да ги усвои толкова лесно. Хората нямат ензими за разграждането на целулоза и хемицелулоза и други полизахариди, които изграждат клетъчните стени на растенията. Ние разработихме биотехнология от ново поколение за ферментация на гелообразната маса от водорасли, с цел максимално усвояване на съдържащите се във водораслите хранителни вещества. Премахнете храните, които не са полезни за тялото ви, и се хранете с това, което ви е дала природата. Плазма като храна и като козметика. Плазмакс за пътешествия и удобен прием. Биотехнология от ново поколение, която няма аналог в света. С помощта на биоферментация на полизахариди от морски водорасли от ново поколение са получени олигозахариди в плазмен хидрогел с висока чистота и равномерна структура и степен на полимеризация, както и свободни монозахариди. Ще усвоите всички компоненти, които се съдържат във водораслите. Не ви трябва нищо повече. Всичко е натурално, безопасно и ефективно. Само погледнете какво имате в ръцете си. Това е основният хранителен бульон за клетките на вашето тяло. Морето го е оформило в продължение на милиарди години. За първи път елфукоза, галактоза и други монозахариди са част от хранителните комплекси. Елфукозата и галактозата са монозахариди, които се съдържат в майчиното мляко. Плазма и Плазмакс. Уникален комплекс от вещества за поддържане на хомеостазата на човека. Почувствайте резултата. Върнете се в детството. Плазма и Плазмакс. Вие сте добре. Вие сте в баланс. Вие сте в хомеостаза.